Той игра с галактическите на терена в Реал Мадрид. После се премести в Лас Вегас, за да стане царят на хазарта. И живя редом до галактическите холивудски звезди. Нашият герой Томас Гравесен без поддържаща роля към Лос Галактикос. Бекъм, Роналдо, Зидан, Раул и Роберто Карлос. После реши да изиграе главна роля в живота. Оттегли се от футбола през 2009 година и се позлати в града на греха. Лудият дъчанин вложи голяма част от спестяванията си в хазарта. И спечели. Той се оказа майстор в ротативките, рулетката и любимия си покер, където хищническият му инстинкт го направи шампион. Легендите гласят, че за една вечер изгубил 54 милиона. И още същата вечер не само си ги е върнал, а дори излязъл напред. С огромните си 9-цифрени печалби, Гравесен си позволи да живее с чешкото си гаджев модел в луксозно имение за 6 милиона долара. Там бил съсед на Николас Кейдж и Андреа Гаси. През 2018 година лудото куче Томас направи завой обратно към футбола. Върна се в родната си Дания, за да триумфира и като футболен анализатор. Но големият мудър определено беше в Лас Вегас. Там доказа, че не е хазарт, когато печелиш. И ние в BettyPix споделяме тази максима с 5 печеливши дни през миналата седмица. Влизай всеки ден на сайта ни за точни прогнози и ни следвай в каналите ни в социалните мрежи за още прелюбопитни спортни истории. Спорно!